И другото всъщност, което непрекъснато го чувам в медиите, нали, да не звучи като някакъв хейт или нещо такова, но те сега музика и разни такива специалности. За какво са им на децата след 7-ми клас? Бе? Махайте ги от програмата. Само математика или там български, физика и не знам нали, какво си друго, което според мен изобщо не е правилно и би трябвало да са си до по-късна възраст. Да имат досек с това нещо. Всеки учител ще си защити дисциплината, но аз това го чувам и от колеги. Ръководството също смята до някаква степен, че може и без тия неща. Но в професионалната гимназия най-вероятно в един момент ще изчезнат тези часове. Ще останат само в общообразователната подготовка. Нямам представа. Но аз искам да кажа нещо друго, което съм забелязала, което за мен е много така гореща тема и в същото време представлява голяма заплаха. Младежите са изключително пристрастени към мобилните си телефони и към кратките рилчета в TikTok и всякакви други глупости. Не говорим за 100%, но да кажем 80%, понеже в час ние имаме правила, които казват, че влизайки в класната стая, трябва да оставиш телефона си на обозначеното за това място. Повярвай ми, има момчета, които са абстинентни. Този, който е виждал как изглежда абстиненцията, той знае за какво говоря. И той през цялото време, в момента, в който физически му вземеш устройството, той е така. Виж, той е... И той не може да разбере къде се намира. Него през цялото време вниманието му е насочено към това, че си му взел телефона. Той не може да мисли за друго. И тук искам да кажа, обръщам се към родителите. Купете им на тия деца телефони с копчета и след училище каквото искат да правят с тия смартфони. Но в училище телефона трябва да служи за комуникация с родителя и нищо повече. Те истински нямат нужда от интернет. Ако, например, да кажем, защото аз също пускам онлайн тестове и нали, някакви такива ресурси ползваме от интернет. Ако, например, трябва да правим нещо такова, можем предварително да се оговорим. Донесете си смартфоните следващата седмица, ще правим това и това. Но мисля, че проблема ще се реши в момента, в който масово родителите купят на дечицата си телефони с копчета и тези телефони започнат да се използват като телефони. Защото нашите хора в момента носят по 3 телефона. Единият е примерно газен от влак, а другия е падал в тоалетната, нали, никой не работи. Третия здравия е тук в джобчето. И като влезе в стаята, оставя струшения, разбира се, и после да ни заляга такъв и се крие. И аз всеки път ги хващам, разбира се, и какво прави според тебе този човек с телефона в час? Тикток. Нищо. То не е продуктивно даже. Разбирам да си хванал някаква стратегическа игра, нали, партия шах нещо да правиш, да знам, или някаква игричка, в която ще изгубиш, ако спреш. Нали. Ама той седи и скролва само е така с палеца и даже според мен не вижда какво скролва. Той търси някакво нещо, де не знае какво е точно. И е това. Цък. Да, промиване на мозъка буквално се случва. Това нещо изглажда гънките на мозъка. Да. Лишава ги от концентрация, лишава ги от критично мислене. Те не могат, например, след това да анализират една страница текст, да я осмисли, да чете с разбиране, след това да преразкаже, да направи план, нали, по упорните точки на урока. Аз съм ги карала да правят план на урока. Много малко ученици могат да структурират така точките, че да разберем какво е съдържанието на урока. И това е проблем. Да, един пак такъв провокативен в тая връзка ми хрумва въпрос. Всъщност, как оценяваш на фона на нашето поколение, да кажем, следващите, нали, които си преподавала?
те действително ли са по-глупави просто така или по-скоро заради тези Напротив, технологичните неща всъщност ги дърпа назад цялата... напротив, те в голяма част могат да са и по-умни, защото се научават повече информация да обработват за единица време. Ние сме такива аналогови същества. На границата, На границата, да кажем, да, хванали понаучили от... сме се малко в Да. последствие, но технологията трябва да се използва разумно. Същото и с изкуствения интелект, който напоследък навлиза. Ако не знаеш точно какво правиш с него, можеш да направиш доста поразии. Да. Ако си достатъчно умен и знаеш как да го използваш, това може да е голям бустер за тебе, може много да ти помогне и да се развиваш ти самия благодарение на това. Може би това е бил замисъл в началото. Ако разчиташ то да мисли вместо теб, резултата според мен Това правят учениците. няма да е добър. Те всичко наготово пускат в ChatGPT, след това излиза с нещо, което не го е прочел и съответно ние го хващаме, защото вместо музикални стилове, той ми е писал музикални стили. И аз го питам, какво е стили, бе, мой човек? И той, това объркал съм го. Ти ли го обърка или... Така че трябва да се мисли, да си ползваме мозъците, нали? Затова сме уж разумни същества, така уж на върха на еволюционната така стълбица. Да ти кажа, малко почвам да се замислям по този въпрос на моменти. Дали е така наистина?